bon. Малко чини я зелен, за път я такава да мам. Ти си я зелен. Добре. Какво, чуй? Стегни се малко. Thank you.
moi tu sais. Моля? После. После? Толкова ме препират да ги прави, сега ще ми викаш после. Че знам как се играй. Това явно. Нико, стоиш как миш повече ми хвати? Скажи, как ничего. Вот. Не можешь покупаться. Тут не только целая. Иду тут. Интересната игра. Няма бълния по-интересна. Ето какво се дари в тавана. Thank you.
по влакчета се качвам, които вървят по маската. Не те притеснява, не? Не.